този момент Българското народно събрание обсъжда дали да проведе първия в новата българска история и изобщо референдум. Референдум, който предизвикахте всички вие. Референдум, който беше събран с усилията на хиляди хора, усилията на телевизия СКАТ, усилията на всички българи, които намериха за нужно да поставят резонния въпрос: има ли място Турция в Европейския съюз и дали това е българския национален интерес? Никога! В този момент за пръв път Българското народно събрание обсъжда да проведе или да не проведе такъв референдум. Да си припомним защо и как направихме тази подписка. Години назад българските министър-председатели, министри, общественици и политици подкрепяха членството на Турция в Европейския съюз без никой да ги е питал. Години назад всеки един от тях, когато отиваше коленопреклонно в Анкара или в някоя друга анадолска провинция, обещаваше мило, драго, щяло и нещяло, без никой да го е питал и без никой да иска от него тази подкрепа. Полезно ли е за България Турция да бъде в Европейския съюз? Разбира се, че не е полезно. По много причини. Най-малкото защото не е европейска държава. Най-малкото защото географски се намира в Азия. Но най-вече защото Република Турция не се е отказала да възстановява своето влияние в България и в границите на бившата империя. Това го показва тяхната политика. Няма избори в България, може и без тези за домови съвет, в който Турция да не участва. Няма избори в България, в които турски граждани, карани с автобуси платени от турската държава, агитирани от турската държавна телевизия, организирани от турската държава, да не гласуват и да не определят бъдещето на стотици български градове. Кмета на Кърджали се избира някъде из Анадола. Искаме ли кмета на София да се избира в Анадола? Не искаме. Република Турция финансира всяка една обществена поръчка, която нейни фирми спечелят на чужда територия. Това е обяснението защо турци строят магистрала Люлин, защо турци работят в цяла Северна България, защо турци, които живота са построили 2 паркинга, строят метрото на София. Български пари отиват в турската икономика. Разумно ли е това? Не! Никога! 330 хиляди български граждани казаха това, което казахте вие в момента. Никога. Сега сме събрали тук, за да напомним на тези, които са в тази сграда, която се издържа от данъците на всички български граждани, че ние не желаем Турция да бъде член на Европейския съюз.